Здравейте! Показваме най-новото приборче iRayTube TH50 версия 2 с лазерен далекомер, ултракомпактен размер, лек, тубус 30. Имаме дигитално увеличение, което дава лесно разпознаване на животинки. Срандаци могат да се откриват до 250 метра. Имаме оптично увеличение 3,5, което автоматично при сензор 640 на 512 дава уникално чиста картина. Сега ще видите в коментари. Само сега на специална промо цена от 9400 в комплект с далекомер, балистичен калкулатор е на цена 5599 лева до изчерпване на количеството. Градена батерия един брой, допълнително имат две допълнителни батерии, които се свалят и качват. Най-добра цена-качество в момента на пазара. Благодаря ви.